Здравейте! Предлагаме ви къща за продаване в село Младежко в Странджа планина. Както знаете, селото е известно в тая област. Има спа център голям, извори, от тук извира река Младежка, екопътеки, пещери и така нататък. Къщата е 2 декара двор, който реално е целият озеленен райграс. Има барбекю зона с пеш и барбекю, джакузи, басейн, дръвчета, шадраванчета, палми, каравана чисто нова с прекаран ток, вода, телевизия, външна сауна, външни тоалетни, душ външен. Ето го двора, какво представлява реално. Добре поддържан. Граничи с река Младежка. Реално, след като се излезе от двора, е реката, която минава до границата на имота. Ето. Това представлява двора. Има, ето е и самата къща, двоетажна къща. Всяка една стая е климатизирана, с печки на дърва, 2 камини, има и 2. Вътре в къщата на първия етаж има и 2 механи, след малко ще ги видите. Тук са тези навеси са за дърва, клетки за дърва. Цялата къща е с изолация, дървена ламперия, сменен чисто нов покрив. По двора навсякъде над 10 изхода за вода има прекаране. Реално, откъдето искате, може да се включите поливни системи, за да се полива целият двор. Има дръвчета магнолия, палми, както казах. Ето реално двора. Къщата е с 2 входа. Първия вход реално 2 коли могат да влизат. Втория ход също 2 коли. И отпред пред къщата също има място за